И здравейте всички, аз съм Спектъра и днес съм... Fuck it. И здравейте всички, аз съм Спектъра и днес ще играем Build Battle с Skylight Girl. Така че пожелайте ни успех, да няма корупции и ще се видим в игра. Чао. И трябва да правим фарбол. Чай, това не беше ли това огненото? Не. Ей, това чакай. Как? Това магма крем. А какво? Фарбол. Нали кометата приближава и принципно земята почва да се загрева много и примерно. Сетих се за какво ми говориш, но не знам как да го направя по-точно. Много гадна дума. Ужасна е. Чакай са. Как да го започна? 1, 2, 3, 4. Тук колко е? 3? 3. 2, тук е 4. 4, да. 1, 2, 3, 4. Долу... 3. 1, 2, 3. 2. 4, 1, 2. Да. Някакво такова. Чакай, всъщност... Всъщност, стой. Сплескахме го. Чакай, някак си. Да, усети. Някакво е такова. Не, тук не ми хареса как се получи. Горе. Тук е 4. Тук ми се сложат 2. Ти да ни кръга. Да, така да го оставим. Да, някакво такова. Може би ето така да е. Да. Така определено е леко по-отворено. Да, точно. И са... червено, оранжево, сиво може би. Някакво по-такова шарно, чай то. Чай да го напиша. Чай, ако искаш служи item frame да го гледаме оттам. Точно и аз това в момента правя. Ето, ела. Да. Няма да е точно същото, но... Ще се опитаме нещо подобно. И кафяво също, да. Кафяво... Може и отдолу с черно леко. Нека си е така. Няма ли по-тъмен? Ето по-тъмен цвят. Не от най-големите, но става. То не е нужно да е голямо. Как ви при тебе? Тук може някак си е така с кафяво. Да, някакво такова. Тук знаеш, че стана много кафяво. Сгоре само на какво прилича? Прилича на топка, червена. Не е червена. Добре, пиксел арта не се получава толкова добре. Това беше бързо. Боже. Готови ли сме? Да, направо сега ще добавя няколко изплашени жители. Е така да седат на топката. Горе изглежда се едно като комета, не знам. Колкото е невъзможно да бъде. Аз мога ли да използвам фарбола всъщност? Не мога. Даже знаеш, че фона ще е по-хубаво да е някакъв такъв тъмно син. В смисъл? Какво да е за пода? Това е едно... тъпо, само ти можеш. Нали, това комета ли го правим в момента? Опитваме. Това го служи като за фон, нали, защото то също космос е черно да се каже, но ще се слее с това. С кометата, каквото и да е това вече. Тъпа мога да хвърлям блокчета. Служи някакъв тъмно си, нещо такова. Качи ли това ми изглежда Имаме 30 секунди. негрозно. Дай да видя. Да, може и така. Това ще го махна. Така. Нека другите да видим какво са направили. Трябва да погледна отгоре. Ужас, тук е ужас, има едно ужасно направо. Тук няма нищо. Надяваме се да хванем нещо. Трябва да хванем нещо. Естествено, нашето ще... What the heck? Сериозно?
Това прилича на микрофон, всъщност като се да гледаш отдалече. Ай, видях хубави вотове. Това какво е? Добре, няма да коментирам какво е само за да не... Пуп, аз казах. Добре, какво трябва да е това? Това би трябвало да е... Това е... Добро. Живо е! Да, Живо е! Интересна идея. И е... негър. Това е... Супер пуп, всъщност. Това ми прилича на... Това сваля точки. Да. Знаеш си, че сваля точки? Да, окей, ще му дам. Защото има някакъв човек, който е малко излишен. Добре. Просто направено, но изглежда добре. Аз ще дам окей. Можеха да се постарат малко да не е само... Да. Това е слънце, което видях преди няколко епизода. Не, всъщност това беше слънце, което рисувахме с Firemex. Това е супер пуп. Това е нещо. Нещо е. Поне си запълнили времето хората. По-скоро нищо. Окей, на това ще му дам окей. И аз съм, защото... Всички някои са направили с огън. Ето и тук огън. Това ми прилича на... Купа запалена от огън. Пирамида наобратно. What the? Не. Саларта винаги печели, ама винаги. Това не го очаквах. Ще изиграем ли още една? Естествено. И така, продължаваме с долу, това мисля, че беше... Тук ми е силата. Кукла, какво беше това? Да. Да, кукла, ужас. Барби, идеална идея, какво ще кажеш? Аз се сетих за нещо много яко, не знам дали ще искаш. Какво? Така. Кажи ми, че не чу това, добре, не го чу. И аз имам добра идея. Някакси, 3D ли ще направим? Аз мисля да е такава кукла, която седи. Това са пантовките, нали? Да, кукла, която седи ще бъде. Някакво момиченце. Аз даже ще я правя седнала. Елза. What? The Russian is... Моля ви, не четете това в чата. Твърде кенсър е. Дори за мен. Направо получавам гърчове. Чакай сега да... Това са пантовките, нали? Да, това трябва да са чорапите. Да, чорапите. Ако искаш направо мога да спестим... Как ще е смисъл, стойката нагоре ли ще бъде? Ще бъде седнал. Седнал, окей. Трябваше малко по-в средата да направим. Имаме достатъчно място. Окей, рокличката, айде се Я да взема да... Ще сложа кварц. Червена да се откорява. Ще сложа кварц, за да може да прилича на пот. Окей. Да, определено за прилича на пот. Така. Чакай сега как да направя... Как да започна роклята. Аз трябва първо да завърша краката. Аз не разбирам от кукли, така че... Това са и краката. Стъпалата. Чай, къде ще... Смисъл, нали ще е седнала? Да, но тук са и краката, ето насам. Да, точно и като е... Стой, не мога да разберам. Тук са и краката, тук ще почва първо роклята и тя ще бъде нагоре. Чай, аз го гледам наобратно, боже господи. Това са доста дълги ногти, ако тя е червена. Или може направо да е легнала, ако искаш. Не, дай такова. Трябва да направим. Обаче искам формичката някакси отстрани да е... Така ли? Трябва да е някакси ето така. И тук някакси така да седи, знам ли аз точно как. Аз в момента си представям в главата, обаче не мога да го направя тук. Нека да закрием това място, че не ми харесва. Така. Мале, имаме ли време? Ужас. Имаме 4 минути. Давай да правим това и... Аз ще започна нагоре. После ще оправим това. Значи ще направя първо едно... Ще таком нагоре и после ще оправя главата и тем подобни. Добре, горе получихме нещо. Спокойно това ще го правя отстрани, изглежда като ужасно нещо, но да. Обаче трябва... усеща се, че това трябва да го скъсяваме, за да може роклята и да прилича на рокля.
Да, спокойно, аз ще го прасна малко, само една секунда да намеря. Ох, къде беше... ето. Кое да скъса? Ами, това си едно блокче перо назад, за да може да изглежда, че наистина е рокля. Кое е? Я покажи да... Тука при мен ли? Ето виж, така нещо да бъде. А тук при мен ще правя главата там, врата, лабала и тя. Ще правя. Мали колко? 3 минути. Ще бъде доста... Ще го дигна още, с това с малко ще го правя. Ама това легнало ли трябва да бъде? Не, пара ще бъде. Просто трябва... Каква формата? Стой. Как ще правя? Ние я направихме с едно. Аз права с едно, да бе. Глупости, аз хубаво. Значи трябва да го дигнем доста нагоре. За да може да... Значи, стои рокличката тук да оправим. Една секунда. Сега ще я дигнем нагоре. Някакси е така форма. Давай на рандом. Ще падне. В смисъл, тигаш на рандом. И гледаме да ни я правим анорексичка. Това е на бързия метод. И най-интересно се получава. И тук някакси ще излиза ръката. Ето така. Ужас. Къде е ръката? Вярваш? Добре, ако ще е така, ще направим някакси по-слаба. Защото в противен случай ще изглежда много трътлиста. Така. Сега главата стои да го правим. Аз ще се взема с главата. Колкото и да е странно тази глава. Спокойно тази глава съм я ползвал за всичките си билдове. Кой си позволява да ми звъни? Ей. Сега. Так. И сега ще направим един така кичур. На мен стана бела. Аз трябва колкото мога по-бързо да го завърша той. Защото имаме по-малко от минута. Чай, че на мен ми спря фрапса изведнъж. Ужас. Мога да я направя някаква панделка отгоре. Добре. Никой не ме е бил с куклите. Не знам защо. Чай, ще пусна малко косичката още надолу, че... Дай съпорт на ръцете. Ми успях да запълна нещо, което... мисля, че добре се получи. Това по-готино! Да. Нещо такова исках да направим. Поне това не е по-готино. Това е... отеха. Да. И до тук. Това е хитро. Нищо, поне първата спечелихме. Това се надявам поне... What the fuck? Защо? Виж какво е хубаво. Тлъстичка е... Сега искам само да му се падне неговото и ще гласувам за най-ниското. Съжалявам, ама... Шар някакъв си беше. Призъна е твърде силен. Айде, окей, ще дам. Тази е блъснала автобус. Какво пише тук? Не знам, май е мъртва. Те са много сладки. Яп. Но аз да си запазя славата на хейтери да дам пуп. Айде, окей, поне нещо е направено, отколкото нищо. Имам чувство, че се... Вау. За секунда си викам лад. Макдоналдс. Не може да го сум. Това е пълна... Това е... как да го кажа... онова с дългите крака. Штраус. Това е супер пуп. Давам му пуп за мазохизъм. Няма, пак... семейство е това. Няма нищо с теб. Вау, как ме изстреля. Какво е това?
Не знам, имам чувство, че доста го боли. Четвърто място. Да, пак е нещо. Четвърто място е добре. Колко Четвърто място е 64 така. точки нямаше как. Найс. Не е лошо. Please like and subscribe. Няма. И така хора, надявам се клипчето да ви е харесало. Можете да се абонирате за Спектра. Да, това въжи за Sky. Така че, Да. Оставете Ей. положителен вод и чао от нас. адиос.